Здравейте, пичове! Добре дошли в Bus Simulator 18. Тази игра я закупих в Steam. Нека започваме. Натварихме хора и тръгваме. Next stop, Zellerman Research Center. Пичове, играта е в Steam. За компютър се закупува. Лично аз се закупих преди няколко месеца, но ще си спомня колко кинти е. Лично се закупих от Steam играта. Най-много That sounds like a nice idea, but I'll have to see if I still fit into my swimsuit. Hey, long time no see. How was your vacation in Sunny Springs? Oh, it was awesome. Sightseeing and shopping all day long. Sounds lovely. I think I'll book a vacation there for next year. Ясно. Може има епизод на играта, но знаем друг път как ще има. Влизаме на спирката, хващаме Милана. За Милана играе. Next stop, Zellerman Research Center. Наеха точките и зъбрика. What's that smell? Айде, забравим с спирачките. Пичуе. Той е ретардера. Добре. Hey, they forgot something. One ticket, please. One ticket. Вече иска за уикенда и региона. Иска един. 2 евро. Добре. Тръгваме. Закъсняли сме за спирката. I'll never go on foot again. Taking the bus is just so much fun. Чуп, ще искате да играем малко с джойстик, когато си купим Коледа. Това е лъджите и той. С него е пробна играта, но макар че ще се блъскаме с него. Искам махна този круиз контрол на 50 км в час. Който ми писна от него. Не може да се засиля повече заради булеварди тук. Спирката дойде. 10 мегаджби. Влизаме вътре. Спирката. Чакайте, от аварийните забраха 10%. Малко те е навътре. Спри! Стоп, стоп, стоп! Добре. Втора врата и първа врата. Идвате да си закупувате билети. I need to purchase several tickets. 3 билета! Living here just got a lot better. За региона. 3. Thanks. И тук малко ми бъгна заради това. 6 евро. Скарахме. Тръгваме. От закъсняваме с цели 2 минути. Цели 1 минута е. Тук е добре. Тръгвам.
Бре, какво стана? Блъснахме ли са? Нещо така стана. Next stop, South Spoke. Просто пичо не ме е свикнала. Не сме се свикнали ръцете, просто канам на автобус. Автобус. Не ми се свикнали просто ръцете да държа волана максиращо, докато Мон Базу беше по-лесно и Long Drive. Long Drive играх с клавиатура, не знам какво ми беше лесно. Моят приятел, закъсах се с пътната помощ на Long Drive, не знам, помогнете ми. Там на вечерята играх малко с Нокадър мултиплеер, но нещо не станаха работите. С моят приятел. Сега, отваряме тук връх. One ticket, please. Сега бе. Shit. Are you up for going to the movies today? Which film? I was thinking about the new superhero Yeah. blockbuster that just came out. Yeah, sure. Седмицата. Един билет. Thanks. Те не се спреха на този билет. I fell asleep. Пичове, тръгваме. Били сме наръчно. Че да искате другия път с камера. Stop, Stalker Square. Какво стана, бе? Катастрофа ли? Please leave the bus. Виж, се преобърна. Гледам, че се преобърна. Преобръщаме лека по лека, това няма да помогна. Бре, бе, кой ми го пускат той, бе? Че който на навигацията, такова, бяха тромбали. И с това уведомление, че иска тук да ги спра, но не мога. Напуснал съм спирка, вече това не е вярно. Ходих към гаража, тъй като гледам няма нищо, което стане. Края на епизодът. И може да стане края на епизодът. Се края. Четете листите на Bus Simulator 18 още повече епизоди след Коледа. Защото нямаме има в Бургас, а ще бъда в село Константиново. Последната ми спирка, но със сигурност вечерта ще стримам или няма да стримам, ще видя. Може през сигурно ще пусна един стрим, няма как. Малко се напрегам по-бързо, какъв тунинка на BMW-ста. Просто такова това. Че не знам, наистина искам да ми пишете долу в коментарите, да искате на Момбазо епизоди. На Bus Simulator, на Long Drive, ще какво правим. Но и на някакви други игри, на телефона, примерно. На телефона моя игра малко грани. Може на компютър, ако закупя грани, защото преди да започна канала с него видеята, събрах пакинти за Bus Simulator. Нека да отчеме сега на гаражът ми и си оставяме нашия бус. Айде, колега, поснима. Този мръсната гъщица. Какво правим, бе? Че, обаче не искам камерата. За накрая на епизода само искам сигурно да цъкна една снимка с автобуса, с бушчето навънка и само да ви кажа, за накрая на епизода може да правя малко скорост.
че не искате да продължавам с Волана или игра с клавиатура. По-добре с Волана почуи, защото запитам доста сериозно. Човек, ние сбъркахме пътя ли, бе? Стига, бе! Човек, трябва да видим за пътя. Много да следим пътя. Олни да се направихме. Ето тук завиваме. Веднага че се върха пътя. Спри, той няма спирачки. Шедим, хитъм не искате друг бус. Си купя в другия епизод, ако нямам глобни. Може да си купя и позволя. Обаче всяка тема. Няма как. Купих си костюм, но не помня, преди един месец вече играят с игра в тази компания с чужди бусове. Обаче може се закупите и вие от Steam, кар че не струва нищо. Въобще не струва нищо да игра. Въобще не струва нищо. Майко спомня към 20 кинта беше играта. Закупих с Steam лично заради вас. Преди канала да започне. Не като започне канала да се купих. И се купих тогава, обаче като започне канала да се купих до сферата, тук май почвам ви канала, първо в игра, после се забавя много бързо. Бус симулатор 18. Много трудно е като с бус. Много ми вибра в ръцете. Ще ли искате волан за Коледа? Или искате джойстик? Пишете какво искате. Защото аз джойстик искам малко да пробвам. Те са играта. Ето преди го джойстик се чупи. И се спомням да е. Найди карта, звукам една тук взема. Взема ги смажа тия хора. Пичове, разбрах да е играта, но искам друг път да изкарам извън градско играта. Нали друг път извън градско не изкара играта. Пишете дали ви хареса видеото и оставете огромен лайк. Тук май се влизаше в гаражите, тук е те подминем човека. Обаче... Връщам по пътя, не знам как. Блъснах човек просто. Мои битка ме, че не го знаех. Да отварям тук гаражите. Отварям някакъв от гаражите. Пичове, дам се епизод ви харесал, приготвите пъканки и ви кам приятно гледане на моят епизод на Bus Simulator 18. Да ви хареса видеото, да много ви хареса видеото, искам да изпращате лайка и също тъй да ударите камбанката. С абонирането да ударите камбанката. Може да правя влогове, може да правя... Добре, втората вратаря ще да включваме, слизаме от буса. Чакайте, как са загасиш тока? Това ми е въпрос. Загасихме и тока. Пичове, надявам се видеото да ви е харесало. Загасихме тока на самото превозно средство. Искам да оставите лайк над видеото заради превозното средство. И пичове, вижте, имаме малко лоши неща, но нека да видим колко ни отнемат от лиценза и ни дават около 3867 точки. Пичове, надявам се да ви харесал видеото. Аз знам, че ще ви хареса видеото. И също така, казвам ви, абонирайте за канала, натиснете към банката и да ударите лайкът на той яко видео е мощния.
Почвам вече дългите видеа, пичове. Дълги видеа и по-дълги видеа. Но, пичове, надявам се ви хареса видеото, изпращайте пак да кажам, абонирайте за каналът и чуе. Да много се абонирате. Вие се абонирате, смятам, помагате ми също на мене и на канала. Абсолютно безплатно е да се абонирате за канала. Нищо не ви чака. С кинти и такова. И пича да видите моя лиценз колко е малко. Този път ми отнемаха кинти. И надявам се да ви хареса видеото. И продължаваме точно с другия епизод. И нека да видим какво искам да си купя. Искам да си купя някакъв бус, който е дълъг. Обаче, примерно, сетрата става, но добре, това е... пак става. И векото не става. То е най-дъртото. Мерджам. Това е сетра. Трябва ми огромен обаче. Примерно Соларис. И веко. Дето е огромен. Обаче пича ние търсим примерно Соларис. Обаче то Соларис няма да го има в играта. Но търсим Мерджама. Тук някои ги имаме отключени манове, които са по... Трябва да събираме нива. Ето и ние го имаме. 120 000 строиш пича и нищо не ви костваше. Абонирайте за каналът, нищо няма ви коства. Безплатно е напълно и пичуе. Искам другия епизод вече да стават повече лайковете, защото той нещо трябва да снимам повече. И да пускаме стримове, които със сигурност може да се запазват. Пичуе, надявам се видеото ви е харесало и казвам ви до следващия път и до други срещи. Харесате видеото и се абонирайте за канала. Напълно безплатно. Довиждане, пичуе, и до нови срещи.